Здравейте, ние сме от Борхол. Намираме се в местността Манастирчето и зад нас е малко познатата планина на три граници Беласица. И сега ще ви разкажа малко повече за нашата кауза. Нашата основна идея е с помощта на партньори и съученици да успеем да възстановим ученическата гора. Тя ще бъде 2 декара кестенови насаждения. Друга наша дейност е маркирането на 7-ма пътека, свързана с балканските растения, стоянова теменушка и албански крем. Тези растения могат да бъдат видяни само в планина Беласица. Не за пръв път участваме в зелени дейности. Маркирали сме част от пътеките в планината и многократно сме си партнирали с Природен парк Беласица за почистването му. Активен участник сме в събитието Празник на кестена, което се организира от нашия партньор Природен парк Беласица в село Коларово през месец октомври. Кестенът зверее на 2 места в България. Тук в Беласица и в Берковско. По отношение на финансовите ресурси ще са ни необходими средства за изкопаване на дупки, за маркировка и за закупуване на кестеновите фиданки. Ще разчитаме на спонсорства, доброволци и дарения. Обезлесяването е проблем, чиито последици вече започнаха да се проявяват и ние като млади хора трябва да реагираме. Всяка идея има начало. Началото ни бе поставено от общите мероприятия с Природен парк Беласица. Задачата ни сега е да продължим тези дейности с детските градини и основните училища. За нашата кауза искаме да привлечем хора, обичащи планината. Отворени сме към всички природолюбители. Когато нуждата на другия стане твоя и приемеш доброто, ти се раждаш за нов живот. Харесваме добротворчеството, защото доброто е другата страна на обичта към хората и планините. В начина си на живот, близо до планината, златаровци пазят завещаната от предците си енергия на доброто.